И какво става, хора, аз съм Силви. И тук ще правим едно инфо за Adventure PvP сервера. Та сега ще покажа сервърчето, много е готино. Сега няма много хора, защото е доста късно вечерта и ще направя едно инфо за сервер, защото много ми харесва и ще снимам тук. Самия сервер много ми харесва. Тук съм на Warband. Тук е главното PvP, тук има друг канал около целия спаун. Тук стават най-яките битки PvP-та. Сега да ви покажа, това ми е ендърчеста, така фулки. Това не са фулки, това са прочет Trambaking, Adventure, Stake 18 лега. Нямам каски, не се това, нямам каски. Така. Аз съм донатор, аз съм така. Имам някакви такива стъпки. И това е сервер, така. Също така на холма. Холм вием. Да, първо холм бък. Кажа холм бък къв не, това не е Bedrock холма. То не е готов, в смисъл, тук се държат главно най-хубавите айтеми, обаче тук има 3 обсидиан. И някой с повече пауър или с нещо друго с TNT може да нагръмне и да влезе, така че още не ти ставам тук. Такива някакви айтеми. И след това, и някой с повече TNT може да нагръмне, като се взема тия, той от кита, той кит, дето ми дава 3 Bedrock единия. И аз ще го направя това. Или от някой евент ще взема. Той ще ми дойде кита, мисля, че утре. Сега хубаво. Днеска един пич ме портна. Дадох една легендарка. Не, всъщност не дадох нищо. Пич ме портна на джъмпа. Тук има един джъмп на спауна. И като го минете, награда се на 24 часа рестартира. Да, тя моите ми се е рестартирала. Чакай да се вземе. Джъмпа не е толкова труден. Джъмпа не е толкова труден. Лесен би се заслужава си тази награда, се пак се тази да не е толкова добър, ама двата лега. Тук не прави вече. Джъмпа, пак казвам, не е чак толкова труден. Даже аз доста от частите му съм минавал на спринт. Тук той не е толкова дълъг. За мен не е труден джъмпа толкова. Ето там почвам. Кажа главния ми холм. Аз живея с бокса 500 живея. Това тук съм написал бар айтемите, защото ще го кикна от факшена. Тук съм поставил някакви писал айтеми, взех на PvP-то бързичко и аз ги оставих там. Това ми е тук. Това са протройките. Тук пак про 3. Всеки мечове. И тук вече пошънки. Това е работите, евента, китове. Мисля, че са все продвойки са. И доста големки. Видя? Чай остана тази протройка е тук. Доста с тия протройки доста хубаво PvP се получава всъщност. Не ми харесва. Той енвил. Всъщност той енвил не ми трябва. Аз просто си го оставях, ама не ми трябва този енвил. Потърсях голд. Да, то от китовете събирам голд. Тук имам доста така, за да си направя колега. Така, това няма изключение. Сега кажем ми варповете, вардроп парти, всеки си ги знаят, не се отгорят честове, чупат и всеки който по-спане. Warp Factions, как се прави факшн, Warp Fishing за риба, Warp Food за храна, Warp Force, нали, Force Event, за Warp Jump, Mini Games, Mining, това е да копите, Nether, Repair, това с правилата, Shop, SMS, кажа Warp SMS, Sprint Stuff, това не знам какво е, това и Trade. Ето го, ранка. Това с правилата, бе. Тя да скочи това. Тук е Adventure за 12 лева ранка. Тук подава кита, шат 5. Това е супер яки. 5 лева съм сигурен. С командите feed, там, fix.
10 хомове, 20 хомове. Аз топ имам, не? Аз топ май имам, не знам. Това е 6 лева Adventure G. Не знам какъв това. Който дава Adventure God. Кой дава пробвойка. Това е след хомове 8, Pix, Help и тук това са правилата. Ето ти донатор. Това съм аз, след това ми дава моя екип. 40, така. Да, фикс, репер. Не съм писали топ, имам топ, ще ви покажа. И тук най-малкият ранг, който е Hero. С той Hero е най-малкият ранг, но ми дава доста по-хубави айтеми от донатор. Не знам това, що имам пак. Донатор пък ми трябва ранка. Това е за Warp SMS. Другите варпове са... Honor, Energy, Mega, BG и Wikis. BG са модове, мисля, че. Има хелпери, хакери няма. На ден да влият 3 хакера, обаче точно за 1 час са баннати, са проверени. Хелперите са активни винаги, чак хелперите също няма спам. Сървъра много ме кефи. За мен също много ми харесва. Така, това са ми тук хомовете. Аз ви покажа, че не са написали, мисля, че не са написали, не знам дали бех. Затова дали, че няма май са написали топ, имаме топ донаторите. Ето, това не ето какво марса, не ма показвам толкова много. Хубав сервер, особено евентите са мега яки. Снейковете са доста яки. Аз само от евентите отделно си фащам по 10 bedrock, 5-6 лега и отделно фащам голд за 2-3 лега. Супер яки са. Доста протройки си взимам от евент. Ето такива сетове са. Ето такива Protection 3, Breaking 2, такива сетове. Голденки доста има. И XP също, даже ето тук след малко ще направя с легендарка една. Това с тия блокове, здесь. Това става... очаквайте томбола тук. Но първо имам друга томбола, аз ще ви обясня за нея, там и... Така, споделяйте клипа с приятели, за да има още клипчета, абонирайте се, лайкайте клипа. И това е за сега инфото. Може ще направя някой епизод PvP. И сервера много готин ще има IP в описанието. Така пишете коментари. PvP искате, защото има много яки минигеймс. Warp минигеймс. Има минигеймс хубави. Сервера е много готин. Пак ще не сервера, знаете. Спокойно, това си ми е фолма. И чао!